Представете си място, където бизнесът среща вдъхновението. Тента – най-новото събитийно пространство в София. С капацитет до 1200 гости. Модерно оборудване и гъвкави възможности за дизайн. Ние създаваме впечатляващи корпоративни събития. Разполагаме с над 200 паркоместа и осигуряваме пълен професионален сервис. От концепцията до реализацията. Вашето събитие заслужава стил, удобство и безупречна организация. Свържете се с нас на 0879 444 403 и научете за всички възможности на tentaevents.bg. Cesar Alina.